Появили са бедността и богатството в образа на две красиви девойки пред един човечец и го попитали: коя от двете ни е по-красива? Помислил си човека: каквото и да отговоря, някоя ще се обиди. Ако се обиди богатството, то ще си тръгне завинаги и повече никога няма да го видя. Ако обида бедността, тя ще ми се ядоса и цял живот ще ме преследва. Не знаел какво да отговори, им казал: не мога веднага да ви кажа. Първо трябва още малко да ви огледам. Дали е възможно малко да се поразходите и тогава ще ви отговоря. Почнали да се разхождат напред-назад гордо бедността, богатството, човека ги гледал и си мислил какво да отговоря, че никой да не засегна. Мислил и накрая отговорил: ти, бедност, си най-красива, но в гръб. Величествена е осанката ти, точно в момента, в който се отдалечаваш и си тръгваш. А ти, богатство, ти си най-красива в лице, точно в момента, в който се приближаваш и пристигаш.